през Менду и това е някакъв геймплей на една игра Исто Товар се казва. Тук до мен е Гогоменду 1992, кажи нещо. Аз ще поигра малко. Сложих си ново скинче. Ще има IP в описанието. Да, ще има IP в описанието. Ще има такова. Да, линк. Много съм слабната си игра, понеже им дам някакви нива. Да, за поне си ми давам. Аз си играя за забавление. Не, фък, паднах, да. Паднах и да, отново ще пробваме. Мачето ти дейба! Аз ще казвам, да съм добър на да си игра, тя е нещо и тъпа. Точно ми дадеш нещо безплатно. Точно ми даде безплатно вода. Има 29. Ще падна. Той не иска да падам вече. Правиш си звука, защото много ми пречи, много тъп. О, направих 700, това е нов рекорд. Вече той заки много хвала. Аз не пусна тогава, нещо на той. Ей. О, вече стигнах до идоледено. Го, ти си играл да си игра, бе. Го, ти си играл да си игра. Коя игра? Да, стай с това. Играл се, бе. Тя, Не съм играл, бе. дали тъпа? Тъпа ли? Да. Абе... Панда. Добре, надявам се да ви харесва този геймплей, да ви са па е друго и ай, чао.